Здравейте, аз съм Сатина Иванова, телевизията Код Фешън. Намираме се в Планет София, където ще се връчат приза за знаменитост на годината. Тук сме също така и да подкрепим двете прекрасни каузи, които организаторите инициират. Главният виновник да сме тук тази вечер е до мен, Християн Гьошев, който организира цялата тази церемония и подкрепи благотворителните каузи. Ще ми разкажеш малко повече за двете. Да, разбира се. Здравейте на зрителите на Код Фешън. Ние имаме две благотворителни каузи. Първата ни кауза да подпомогнем Надежда от Варна, 3-годишно момиченце, като предоставяме сумата, събрана от търга, която е болна от церебрална парализа. В другата половина пари ще закупим храна за възрастни хора и раздадена по селата на случайен принц. А че е идеята? Идеята е моя. Избрах случайни хора, за да може да спомогна колко се може повече хора. А как избрахте този традиционен начин? Ами, не бих казал традиционен, просто търга решихме две каузи да подкрепим, защото повече търга подкрепят. Повече събити подкрепят една кауза, ние решихме две да подкрепим, за да може да помогне на максимално повече хора. А какво означава за вас знаменитост? Знаменитост означава успял човек, популярен през годината. Който дава пример на хора, да, съответната категория. Чудесно, ми пожелаваме много успехи в начинанията и също така на церемонията и да носите всичко, което искате да бъде. Благодаря ви много и се надяваме да ви напак да се видим. Професор Любомир Стойков, който не пропуска светските събития към мен. Здравейте! Една корекция. Добре. Светските събития не ме пропускат. Поправиме веднага. Хайде да поразсъждаваме какво означава знаменитост според вас. Звезда, знаменитост, популярна личност, лидер на мнение. Това са синоними, каже речи на едно и също нещо. Става дума за хора, които благодарение на популярността, която те са придобили, на известността, която те са получили най-вече с помощта на медиите, са известни на страшно много хора. И по този начин са умели да се превърнат и в своеобразни центрове на властта. Тоест една знаменитост може да въздейства върху своите фенове, върху своите поклонници, върху своите почитатели и от тук вече трябва да сме наясно, че самата известност е капитал. Много важен капитал, който, разбира се, трябва, както всеки капитал, да се стопанисва умно, да се инвестира в него и, разбира се, да се развива. Славата наистина дава много така поле за изява, но до някъде е опасна. Какви са вашите напътствия така към младите хора, които в момента стават по-известни и в момента се радват на тези 15-минутна слава? Благодаря за този въпрос, много е важен. Най-голямата опасност, най-голямата беда, най-страшният капан, свързан с известните хора, са така наречените квазери. Това са псевдознаменитости, това са фалшивите звезди, това са хората, които са известни с това, че са известни. Което означава, че ако трябва да дам някакъв съвет на новите генерации, на младите хора, то е: бъдете известни, стремете се към това, но с добри дела, с висок професионализъм, с нещо ексклюзивно, което има много голяма и културна, и социална, и естетическа гледна точка. Защото ако се замислим какви са били героите в миналото, това са хора, които са били известни не защото медиите постоянно са ги показвали, дори в реалити формати или някакви други форми, които бързо те медитизират,
а защото те са правили величави дела. Това е най-хубавото нещо, да бъдеш известен по един справедлив, по един обоснован и нормален начин, а не благодарение на това, че често те показват по телевизията или че твоя пиар е успял къде е резонно, къде е по втория начин да уреди снимка, да ти излезе във вестника. Благодаря ви за този апел. Насладете се вечерта. Тега наследваме поздравление, че беше отличен като феминист на годината в категория фитнес модел. Какво означава това отличие за теб? Благодаря. Винаги ми е приятно да се видим. Ами това отличие е на едно признание. Аз много се радвам. Изключително ме изненадаха. И така, едно признание за моят труд и грижата, които полагам за себе си, за външния си вид. Тук ми е обединила една кауза, всъщност са две каузи. Тъй като има търг, всеки може да донесе свои лични вещи. Какво си донесла ти? Точно така. Това беше нещо, което ме спечели всъщност и допринесе за наградата, която взех. Аз съм донесла, разбира се, едно екипче на моя бранд, защото това ще бъде хем нещо полезно за човека, който ще го купи, хем надявам се да го продадем скъпо. Благодаря. Ще ми кажеш какво означава да бъдеш знаменит в България? Какво ли ти творява всъщност това да бъдеш знаменит? Как да кажа, аз съм много знамен човек. Знаменито си ли звезда? Да ми е казала, че е адекватно понятие за рамките на България. Знаменитостите са в Голивуд. Те са наистина световно известни, популярни хора, които абсолютно всеки познава. За мен това е знаменитост. Някой, който дори баба ми, като види по телевизията, ще каже, ей, това е еди коя си актриса или певица и това е знаменитост. Да, могат да формират по този начин. Да, няма какво да, нали, да се самозалъгваме. Това, че сме популярни в определена област, че хора ни изследват и ни харесват. Презвати, не сте си нормални хора. Добре, твой опил съм все пак към многото млади момичета, които те следват и искат много да приличат на теб. Ами, какво да ме изневерят на себе си? Защото дори да искат да приличат на някой, трябва да запазят своята идентичност и уникалност. Това е нещо, което се цени, защото в противен случай стават еднакви с масата. Нещо, което аз никога не съм крепила и харесвала. Много ти благодаря за това интервю. Хубава вечер. Здравейте, аз съм Диона, а вие гледате Code Fashion. Благодаря. Ами, чувствам се много добре, много съм развълнувана. Виждам много готини хора, много добре облечени, позитивни, усмихнати и се чувствам същото и аз така. Смяташ ли, че на такива събития дрес-кода е важно да се спазва? О, разбира се, абсолютно. Аз даже тази вечер съм с дизайнерска дреха на една много готина българка, която е дебютантка и много съм радостна, че ми позволи да облека нейна дреха и тази вечер се чувствам специална. Наистина е страхотна. А какво мислиш за церемонията? Много ми харесва обстановката, много са се постарали като цяло, всичко изглежда много добре и изпипано, както обикновено, много съм въодушевена. Също така, тук ни събери две благотворителни каузи. Ти донесла ли си своя лична вещ, която да дариш? Да, преди време аз като по-малка се състезавах в лека атлетика и тренирах много усърдно. Имам един медал, който спечелих като доста по-млада, бях на около 16 и той беше много важен за мен, но мина време и аз реших, че е важно да го направя тази вечер това нещо, да го донеса и ще дам този медал тази вечер. Много се колебаях между наградата ми от 359 и този медал,
но реших, че наградата все още не е времето да се сбогуваме. Искам още малко да си я гледам на секцията. Трябва да ви се порадваш. Естествено, заслужено си е все пак. И да, ще се сбогувам с медала тая вечер. Добре, а за самите благотворителни каузи по принцип подкрепиш ли други? Подкрепям, разбира се. В момента още не съм се включвала, проявявала съм желание. До момента единственото, което мога да направя, е да пея благотворително за този етап, тъй като нямам финансовата възможност все още толкова голяма, че да дарявам, да речем, парична сума. Но смятам, че и това е някакво начало. Аз съм човек, който е за тези неща и много ги харесвам. Например, сега забелязах, че едни мои прекрасни приятели и колеги Скандал, това, което направиха на хип-хоп наградите с инвалидните колички, беше велико. Аз тогава се разплаках и не само аз. Много се радвам, ако в бъдеще имам възможност да се включа в нещо подобно. Твърдо съм за. Да, това наистина е чудесно, тъй като ви имате много фенове и е хубаво те да взимат пример от вас. Благодаря ти и наслади се на вечерта. Всичко хубаво и на вас. Вероника Стефанова е до мен, която беше отличена като най-успешна мис. Здравей! Ще ми разкажеш какво е чувството вече не само корони ми призва да получаваш? Здравейте! За мен този приз означава наистина много. Ще го сложа до мястото в къщи, на което държа короните си, за да ме вдъхновява и да ми напомня, че мечтата могат да станат реалност. Надявам се да продължа да нося успехи за България и да имам възможността да представям навсякъде по света. А какво мислиш за двете благотворителни каузи, които всъщност събрахте всичките тази вечер? Много съм щастлива, че има такива инициативи и се надявам да има все повече и повече, защото точно това ни прави хора, възможността да си помагаме. Ти донеси ли своя лична вещ или ще изкупиш ли нечия друга? Да, донесох моята корона от Мис Туризъм Европа, която спечелих в Гърци и ще закупя, може би по-късно, ще видя кое. Добре, ще дойде отново да ви кръсна да ми покажеш. Благодаря, че пожелавам ти още много успехи. Призови корони. Маги Вълчанова е до мен. Добър вечер. Как е настроението ти днес? Прекрасно. Дошла съм да се забавлявам. Очаквам много награди. Очаквам най-добрите да спечелят. И това е. Любопитно ми е кои ще са те. А за благотворителната инициатива, за която също ни събират тук тази вечер? Ами, мисля, че е много добра инициатива. Винаги, що се отнася нещо да се помага на някой, е много добра инициатива и се надявам наистина да е от полза. А какво означава според теб да бъдеш знаменитост? Или поне тук в пределите на България? Ами, трудно ми е да ви обясня. Ако можете вие да ми кажете, толкова години се чудя и не се е намерил никой да ми обясни. Много наистина е много трудно. Трудно е, да. А какво ще пожелаете? Известна личност е по-така подходящата дума. Какво ще пожелаете на организаторите тук на тази церемония и въобще за благотворителната кауза най-вече? Пожелавам това да не е последната церемония. Пожелавам повече гости, пожелавам от всичко хубаво повече да има следващия път и повече пари за благотворително да се съберат. Много благодаря. Насладете се на вечерта.